Какво става, хора? Здравейте! Тръгнах да записвам това видео, само че осъзнах, че не съм си свързала слушалките. Това е, надявам се, поне до някъде сполучливия ми опит да изолирам ехото, което по принцип се чува от тази стая, като използвам микрофона на слушалките. Ако това не сработи както ми се иска, упси, опитах се, дадох най-доброто от себе си. Какво ще правим в това видео? Още не ми е много ясно. Имам бележки с поне 3 типа видеа, какво да снимам, само че се нещо не достига, защото аз съм ги написала перфектно как искам да са тези видеа. Съответно, то никога няма да бъде перфектно, но нека започна стъпка по стъпка. Основната причина да се навия да снимам, то не навия, защото аз по принцип снимам, просто нищо не качвам, е сестра ми. Тя адски много ме бута и ми казва: хайде, снимай, това ще бъде много яко, защото аз правя или малки влогчета, такива с телефона, просто снимам видео, в което им разказвам какво правя на нея и на мама, или просто отделни снимки ги правя като колажи, като албуми, в който или които, зависи. Реално предавам това, което правя, това, което чувствам. И тя казва: това снимали го за YouTube, това ще стане много готино. Мама също доста често, като правя нещо, ми казва: това що не го снимаш за влог? И аз просто не го правя. Да, основната идея на бъдещите ми видеа ще бъде моята адаптация към новия живот, който си създавам. Това звучи много така голямо. Преместих се в Германия. И сега се опитвам да си създам живот, който ми е приятен тук. Защото в София си имах прекрасен живот, само че наполовина, тъй като приятеля ми не беше там. И реших, че съм на възраст и етап от живота си, в който не ми пречи да предприема тази стъпка, да стъпя в това предизвикателство. И сега сме в него. И правя най-различни неща, опитвайки се да го направя по стилизарски му начин, да бъде окей за мен. Едно от нещата, което съм направила до сега, е да си купим това цвете. По-скоро не ме гледайте за цветето, защото сега съм убила 2 кактуса вкъщи. Това, което аз избрах, беше кашпата, ако така се нарича, защото не съм убедена. Но това е един от любимите ми цветове, горе-долу, гама. И искам да е цветничко, да е хубаво, да е шарено. Зад мен може да видите кутии, яките по столове. Това е защото апартаментът е горе-долу не е обзаведен, но оправяме това. Ще да е супер интересно, ако вчера, например, ви бях взела в магазините за лампи и всякакви други такива, как се нарича? От типа Baumax, House Max, някакви такива магазини. Тук се казваше Zeg Müller. Нещо подобно. Трябва да ви да кажа своята бележка. Но това беше втори магазин, в който отидохме, за да си купим лампа. Като идеята беше да си вземем лампа. Чакайте. Не мога. Секунда. Да не искам да виждате работните ми неща. Добре. Исках да си вземем лампа за ето този ъгъл. Да, тази. Така, да. Искахме висока лампа, която просто свети там горе и реално да стане супер уютно и такава приглушена светлина. Истината е, че си взехме тази лампа. Много малка, с голяма кружка. Кружката струваше повече от лампата. Но това е друга тема. Взехме ли си още нещо? Взехме си чаша за вино. До сега пихме вино, в редките случаи, когато консумирахме алкохол, в чаши за кафе, което беше супер, ама не съвсем комфортничко и мислейки си: изнесох се, живея без нашите, сега пия вино в чаши за кафе. Както и да е, купихме си 2 чаши. И след като съзнахме колко са хубави и хора, перфектни са, ще сложа снимка тук. Чаша за вино. Перфектни са. Аз съм адски капризна за чаши. Дори преди си имах на телефона папка, която се казваше чаши. Само, дори може би в Pinterest имам такава папка,
където се събирах, просто скролвам се някъде, Instagram, Pinterest, няма значение, и виждам някакви уникални чаши. Нали, като дизайн не е точно кристални, обаче и не е супер basic. Да, и си ги запазвах и си казах, че искам, когато се изнеса, защото вкъщи при мама имаме адски много чаши, съответно дори изобщо не ми харесваше, когато някой ми подари нова чаша за кафе. Или мама вземе още някакви нови чаши за вино, защото те не са еднакви, се различават и са просто супер много. Нямаше смисъл. Сега шкафът за чаши е празен. Като пиеш 3 пъти кафе и мялната обаче не е достатъчно пълна и трябва сам да си миеш чаши и те не стигат и е малко работа. Това беше най-лейм обяснението някога. Няма значение. Тези чаши за вино са прекрасни и трябва да си вземем още няколко, защото са само 2. Първо, че съвсем скоро ще щупим една. Убедена съм, това просто сме ние. И номер 2, като имаме гости, трябва да има повече. Нещо друго, което да ви разкажа, освен че очевидно вече не съм толкова руса, колкото в другите видеа, които са общо 3 за 5 години. Но интересно е, така ми започна канала, като се боядисах руса. Това ми даде някакъв такъв confidence boost тогава. И все още ми дава всеки път, когато се боядисам, се чувствам вау! Като ние реклами на Шварцкопф, примерно. Друга придобивка, друго приключение беше, че нямахме кухня. И под нямахме кухня, разбирайте, че стаята, която в момента вече ползваме за кухня и беше отредена за кухня, беше само с едни плочки на стената, 3 реда плочки и долу стърчащи тръби за вода. Това беше. Буквално стърчащи и спиращи в един момент. Нямаше нищо. И под паркет, ламинат. Нещо от сорта. Много честа практика е в Германия, знам и за Нидерландия също, не знам за други места, не съм запозната, да се дават апартаменти под наем, напълно необзаведени. Голи стени. Абсолютно. И преди нас в този апартамент е имало наводнение, сменяли са абсолютно всичко в кухнята, банята, нямам представа, особено бога баня имаше. Но известно време си миехме чините и чашите в ваната, докато пристигнат нещата от Икеа и докато всъщност ги изглобим. Като това го казвам в множествено число, само единствено да си припиша и аз малко работа, защото не правих много. Приятелят ми изглабеше абсолютно всичко и го монтираше там да стената, и болчетата, и гайките, и вратичките, и не знам какво си. Беше идеята за сглобяването на нещо заедно. Звучеше супер. На практика беше супер изморително, супер прашно и досадно, но съм много благодарна на него, че я сглоби, защото сега е много приятно в кухнята. Има, разбира се, някакви малки детайли, които трябва да си донаправим, доукрасим, донаредим, за да създаде този уют. Обаче, като цяло е хубаво да имаш работеща мивка. Нека го кажа сега, трябва да бъдем благодарни за малките неща. Това е супер. Доста смешно е, че първият път, в който използвах печката, беше втория път, в който я ползваме и общо. И той, за да ме зарадва, беше взел от сръбски магазин тук нещо подобно на нашите банички. И това беше топ закуска, много вкусно, всичко екстра. На следващия ден или там за 2 дена, не знам, аз решавам да си изпека някакви хлебчета или нещо подобно. И той, когато е слагал баничките да се пекат, не е сложил нито тава, нито хартия за печене. Съответно, цялата мазнина от тях беше капала долу. Нещо, което аз изобщо не отразявам, защото просто не се сещам. Нямам като навик сега. Постоянно проверявам дали нещо случайно ще се размирише. Но какво стана? Първо ние се притеснявахме дали всички кабели са свързани правилно, дали ще може да се ползва от котлони и печка и дали случайно нещо няма да гръмне, защото моят приятел не е електричар. Да, той е червено в червено и жълто с жълто и някакви такива работи, но винаги си има някаква доза притеснение. И аз си пека хлебчетата, той е отишъл на работа, всичко супер. Аз ги отварям печката, за да извадя хлебчета, оттам
излиза един огромен пушек, а ние защото още сглобявахме кухнята и някои шкафове, и имаше огромни кашони, които бяха по-големи реално от стаята, там за един плод, и бяха махнали вратата. Сега не мога да затворя вратата, за да мога да спра пушека да ходи към другите стаи. В София ние нямаме противопожарна аларма. Не знам дали повечето от вас имат, но ние вкъщи нямаме. И аз никога не съм се притеснявала, че когато нещо пуши, това ще бъде проблем. Тук си спомням, че така, докато си лежа на дивана и бях погледнала тук, дали не се вижда, но... Добре, секунда. Да, ето я. Ето. Това, мисля, че е противопожарна аларма. Защо е в всекидневната, не мога да кажа. В кухнята няма, но... Секунда. В коридора има противопожарна аларма. Съответно, ние врата нямаме. Аз веднага отварям прозореца, обаче то не отива толкова бързо от дима натам. И целият дим отива към коридора. Това започва да пищи. Просто да пищи из цялата къща. 10:30 сутринта. Аз не знам какво да правя. Опитвам се да там махам за сени ръкохватки, да го махаме този пушек, обаче то нищо не става. И това продължава. Спря за една минута и аз казвам, окей, добре, супер. И започна отново. И аз много се притесних, най-малкото защото, и това е такъв малко така стереотип, обаче в Германия смисъл глоби за всичко и не са 10-15 евро, ми са някакви 3 цифрени, 4 цифрени суми и хората си ги искат и си ги плащаш. И аз се притеснявам, че вече съм навлякла на главата да преслеби страшни проблеми, защото нали апартамента на негово име. И казвам му, не е ужас, сега трябва да плащаме глоба. И защо не ми минава през закъла, че прено да се запали кухнята. Той ми беше казал, моля те, ако нещо правиш с печката, първо наблюдавай, второ ми звъни и при малкия пушек или нещо друго, веднага изключваш и ми звъниш, нали, идвам веднага, няма проблем, ако нещо се случва. И аз му звъня. Той вика, той е постоянно в срещи. И той ми каза, какво става, нали, всичко наред ли? И аз казвам, не, пусна се против пожарната аларма, какво да правя? Аз вече си представям, че тук пристигат бърза помощ и пожарната. Той вика, ама как така, какво стана? И аз му обяснявам за хлипчета, за пушика, тръндра и тя спря. Буквално 5 секунди след като му звънне, и като му ревах по телефона, алармата спря. Забравих, аз отворих входната врата. Защото тя е точно срещу кухнята, да може въздуха да минава с прозореца, да става течение и да се маха този пушек. И алармата спря. Той каза, добре, всичко наред ли? Аз казах, да, обаче сега ще дойде ли някой? Той каза, не знам ли, ако дойде, ми кажи, веднага ще се прибера. Аз казвам, добре, никой не дойде, слава на Бога. Нищо не се е чуло за тази случка. Но тогава той същата вечер монтира обратно вратата. Затварям вратата за един път, когато пека нещо. Защото ме е страх. То просто мазнината от баничките просто нагрява и то става, нали, такава чернилка. 3 седмици по-късно купихме препарат. Не 3. 2 седмици по-късно намерих препарат за печка и я изчистихме. Но да, беше много стресово, просто заради обстоятелствата, че се притеснявахме и че кабелите нещо ще се случи. Аз се притеснявах за глобата, като цяло тези хлебчета бяха много предизвикателни, но бяха много вкусни. И също... Какво друго? В момента си търся курс по немски, защото се оказа, че не е толкова лесно да се запишеш просто и така да учиш немски в хубава школа. Има много школи, само че не всичките са толкова добри, така да кажем. Междувременно не са малко пари, съответно искаме със сигурност, нали, да бъде нещо, което си заслужава, нали, да знам, че наистина като отида ще си науча. Аз знам някакво средно ниво на немски, но сигурно не се чувствам комфортно да говоря. Мога да чета, така разбирам ги някои неща. Междувременно си търся работа тук, но това е много вързано с нивото на немски и просто се опитвам. Но да, ще се опитам междувременно да качвам и повече видеа. Това ми е много приятно и ще се надявам да го правя все повече. Няма да се притеснявам толкова, но нищо не обещавам.